От чашата очи. Май чмърсо. Милостиви Господи, си вечната премъдрост и извор на духовната светлина. Чакай, не. Чакай. Господи Боже наш Създателю, Ти си удостоил нас, човеците, Твоят образ си открил премъдростта си на младенците, дал премъдрост на Твой пророк Самуил и на Твоят помазаник Соломон. Тебе вечната божествена истина отсъдно моли милостиво погледни върху тия Твои раби, които Твоят събрат споменава върху тия деца и техните близки родители. Христо и Георги, братели на Таре, и да им изпрати духа на премъдростта и разум, духа на познанието и благочестието, духа на Твоя страх, отвори очи им, ума им, за да възприемат силата на Твоят закон и с успех да изучават добрите и полезни науки. Избави ги от всяка вражеска зла умисъл, запази ги твърдо в православната вяра и в душевна чистота и целомъдри. Научи волята им към изпълняване на Твоите заповеди и придобиване на добри и полезни навици. И така подготвени чрез Твоята премъдрост, като преуспяват добродетелния живот и полезното знание, да станат носители на Твоето учение, да поживеят в мир, радост, всяко благополучие и да се удостоят да станат наследници на Твоето вечно царство. Амин. Христос, истинския наш Бог, който е наш спасение, бъде прикован на кръст и чрез дневно възкресение и дари своето спасение по молитвите на своята пречиста и пренепорочна света Майка, на всички свои светии, да ни помилва и спаси като благ и човеколюбец. Амин. По молитвите на светите наши отци, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Да дава Бог, както каза апостол Павел, да не се хвалим с нищо друго от кръста, освен с кръста на нашия Господ. Амин. Молете се не ако ви тежи дотежи кръста да го отмини, а да ви даде сили да бъдете до край и заедно. Амин. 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 Да. Амин. Сега. Да.